Здравейте, приятели! Днес е неделя и какво да направим, освен една чудна баница с тези продукти. Нека се захващаме за работа, като в тази купа ще чукнем 5 яйца, може и 4, в зависимост от размера им. След като ги разбием леко, ще добавим и другите продукти. Моите яйчеца са малко и затова избрах да сложа 5. А и ако остане повече с още, то ще залеем баницата отгоре. Ето го и последното яйчице. Към тази смес, след като я разбия, ще добавя и сиренцето, което при мен е 450 грама краве сирене. Това е кисело мляко и една кафяна лъжичка сода. Киселото мляко ми е горе-долу 350 грама, почти пълно кофичка. Не цялата, но да кажем 350 грама, защото моята кофичка е 400 грама, 350 грама кисело мляко. Гася содата в киселото мляко, хубаво разбърквам, за да шупне и да няма големи бучки от киселото мляко. Сега даже малко ще я оставя да си реагира и ще добавя сиренцето, като аз съм го натрошила, но понеже ви харесвам да няма много големи буци сирене, се старая, ако има допълнително, да ги намачкам и тях, за да не останат в баницата твърде едри парчета сирене. Сега ще разбъркаме тази смес и към нея ще добавим киселото мляко със содата. Отново намачкам, ако има някъде вида, че има по-голямо парченце сиренце. Нека ви покажа сега как е шупнала самата смес. Виждате ли, тя почти е станала като айриан, такава течна. Добавям я. Обирам всичко, за да може и соличката, ако останала, примерно, и не е изреагирала всичко. Всичко се обира от чиниката и разбърквам тази смес, с която ще навием нашата баничка. След като добре сме я разбъркали и оставяме настрани, и сега идва време да разпънем нашите кори за баница. Аз използвам по-плътни кори за баница. Тук в Пловдив ги наричаме одрински. Нашето семейство много ги харесва. Опа, изненада! Вижте сега в средата, за да направят грамажа, производителите са сложили една малка кора. Какво да правим с нея? Няма да я хвърляме, разбира се, но ще я използваме. Продължаваме смело, разгъваме целият пакет кори, разтиламе го. Приготвил съм си и допълнително олио. Ето я кората сега, само да ви покажа, вижте как е изпечена. Доста се е поизпекли. Оп, скъса се. Няма нищо, ще бъде използване, не се притеснявайте, нищо няма да се хвърли. Сега олио, а това са 125 мл олио, но ако ми потрябва още или повече или по-малко, просто ще си добавя. Мисля, че ще ни стигне точно. Разтилям от сместа върху кората. Слагам по една-две супени лъжици на кора олио и навивам по дължината. Приготвила съм си тавичка. Моята е много стара и използвана, но пък с удоволствие много хубаво изпича всякакви печива. Си нареждам в нея
Вижте сега нещо. Понеже не съм сигурна колко е голяма, ще напиша долу в рецептата какъв е диаметърът на тавичката. Но сега навивам тази количка и я използвам за среда, като не се притеснявате, че ще бъде накъсана. То няма да си личи след изпичането. Слагаме отново смес, нареждаме. Аз се старая винаги да има по краечетата. И ако има някъде голяма бучка, сирене, да я разронкам, да не остане на голяма бучка. Не се притеснявайте от това, ако се скъса някъде самата кора. Наистина, накрая, вие сами ще видите, че на баницата не си личи, че е с готови кори или пък къде свършват, къде започват. Така че мисля, че ще се получи много добре тук, където се загъват корите. Просто така са били прибрани и си седат натиснати. Ще сложа още малко допълнително от сосчето и навивам отново по дългата страна на кората. Като започвам винаги реденето в тавата в центъра. Аз предпочитам така. Важно е, когато навивате баницата, да я навивате така въздушно, без да я притискате много-много и да я оставяте да е по-рехавка, за да може да остане с височинка. И така процедираме до последната кора, усукваме, като защипваме краечетата. Аз гледам дали да са прибрани краечетата навътре, за да не останат сухи. И надолу към дъното на тавата да бъде дългата част, процепчето на кората. Почти сме готови. Това е предпоследната кора. Навиваме и последната. По същия начин. Тук малко тези парченца, които са вече леко деформирани, защото е последната кора, просто ги поставяме вътре в нея и продължаваме, както всички останали. Сега ще ви покажа как точно тази тавичка ми побира абсолютно точно корите, без да трябва да ги натискам и да ги притискам, за да се поберат. Абсолютно точно се побират за вита баница. Виждате ли сега тези малки парченца? Просто ги поставям вътре, те изобщо няма да бъдат отчетени. Сега ще почистя, за да мога да преместя тавата, да видите. Вижте, точно едно парче място имам за последното. И ако ми е необходимо малко място, просто премествам хартийката и парченцето се побира перфектно. С лекота трябва да влиза баницата. Ето така прибирам навътре, подпъхвам краечетата на всяка кора, за да не останат препечени. Тя няма да остане препечена. Ако нещо не ни харесва, я донареждаме, центроваме си я и сега ще ви покажа със сосчето какво ще правим. Вижте, красавица още от сега. Така, почистваме лекичко и към сосчето, което вече ни е останало, просто го разтрушаваме да няма едри частици сирене, разбърквам добре и трябва да си взема едно нещо от хладилника. Сега ще ви покажа и колко олио е останало, около 2 супени лъжици. Разбъркваме всичко в купата при сосчето и с лъжица или с четка
намазвате отгоре баничката. Аз реших, че ще използвам четка. Намазвате без да натискате в баницата цялото количество от останалото сложче, така че аз наблягам там, където има сухи корички или така, както ми се струва да е равномерно. Много красива става, когато се изпече отгоре баницата. Ето вече слагаме цялото количество отгоре. Измиваме се и пристъпвам към най-важното – маслото. Маслото е моята тайна съставка. Аз слагам винаги по маничко. Отгоре не харесвам много мазни баници. Тази е според мен точно в средата. Не е суха, но не е и мазна. Изобщо това е златната среда за идеална баница. Сега измивам се, включила съм си фурната да загрява на 200 градуса и очакваме тя да стане готова след около 30-40 минути. Препоръчвам ви да я наблюдавате, за да прецените ето как изглежда вече готова. Мушка ми е ето там и ще се видим след малко. Ето ни и нас след точно 40 минути. Това е нашия резултат. Пари. Сега, нека ви покажа каква красавица. Чудесно изпечена баница. Домашна, вкусна, с качествени продукти. Приятели, нека ви покажа и какво се е случило след като сме я задушили за известно време. Може и да не я задушавате, ако искате да ви е по-хрупкава, но аз все още мога да ви покажа, че тя си е хрупкава на места и в същото време мекичка на други. Така че нека да я разрежем и да видим какво се е получило. Ето, чуйте. Ще завърта да чуете как похрупва коричката. Леко още пари. Тя все пак не съм я оставила да изстине. И сега ще ви покажа отдолу как е. Вижте, гледайте, приятели. Вижте, до съвършенство е изпечено. Виждате ли? Сега ще завърта, за да може да видите и отстрани как изглежда. Прощавайте, ще взема една виличка, понеже е много гореща. Особено тук към средата. Ми се ще ето така да ви покажа как тя е лека, въздушна и много вкусна. Ето вижте. Красота! Ще сложа в чинията, за да ви я покажа. Вижте колко е мекичка, каква е. Хем отгоре е в хрупкав куп, хем е мекичко и сочно. Изпечено е перфектно. Надявам се да ви е харесала рецептата и да я опитате.